Добър вечер, казвам на всички. Извиняваме се първо за закъснението. В началото ще се помолим. Татко Исусе, от сърце и душа ти благодарим за това, че ни даваш възможност да може да говорим и да чуем думи за вечен живот. Татко Исусе, многото моля сега от сърце и душа за Твоето свято небесно покровителство и моля те за Твоето присъствие, Татко. Моля те да благослови всеки един, който ще чуе тези думи и тези, които ще закъснят също. Моля те, Господи Исусе, бъди с нас, дай ни двоен дял от Духът ти, заради Христос те моля. Амин. Скъпи приятели, брати и сестри, всички, които се включват в момента и тези, които ще гледате по-късно, днес с Божия помощ отново имаме възможност да говорим и да чуем думи за вечен живот. В това несигурно време, в което живеем ние всички, всеки търси някаква сигурност за неговия живот. Сигурност за него и за неговото семейство. Разбира се, че ние всички знаеме сигурността къде може да намериме. Сигурността може да намериме в нашия Спасител Исус Христос. Обаче човек, за да бъде под Божията закрива, Божията ръка, да е над него, разбира се, че трябва да даде малко от себе си. Затова искам да прочета един стих, само първата част, няма да прочета нататък, в Евреи, първата глава, и там 14 стих се казва. Не са ли те всички служещи духове, изпращани да слугуват заради онези, които ще наследят спасение? Всички ние, които ще наследим спасение. Разбира се, че ние знаем прекрасно, че всеки един от нас има един ангел-хранител, който бди над него и ангел, който го пази и разбира се, се записва всичко, което правим. Знаем, че ние всички трябва да бъдем верни. Но по някой път бъркаме, грешиме. Затова ние като Божи представители трябва да бъдем верни към него, докато в нас се притиска чрез жива вяра до Исус, ще намерим под закривата на небесни ангели, а на Сатана, разбира се, няма да му бъде позволено да упражнява върху нас адските си изкуства за унищожение. Скъпи приятели, Сатана, ако искаше преди време да ни вкара в грях, то в днешно време, в което живеем, той иска да ни унищожи. Аз вярвам, че всеки един от вас знае това нещо и го усеща върху себе си. Че дявол вече не се опитва да се играе с тебе. Той вече иска да те унищожи. Той иска да те унищожи психически, той иска да те унищожи физически, да се чувстваш нищозен, че вече край с тебе е приключил живота. Но, скъпи приятели, всичко това ще се случи с тези, които са се отделили от Христос. Вече тези, които не разчитат на Христос. Те са в голяма опасност. Сега, Сатана е много по-въодушевен, отколкото и да е било преди. Той е зает с ролята да отнема живота на душите, отколкото да е било преди това. И ако не сме постоянно на пост, искам да питам всеки един от нас, тези, които слушате, за кога последно сме били на пост. С хората, които разговарям и така нататък, чуваме повечето, че абе, до обяд и след обяд, ако не ям, край. Ако има хора, нали, няма да се споменават имена, днес къде беше или вчера, не помня, чух, че има хора, които постят по 42 дни. Сега не искам да коментирам това нещо, но, скъпи приятели, ние с вас, тези, които вярваме в Христос и сме последователи на Христос, трябва да има време за пост. Трябва да отделяме, защото няма ние как с вас да успееме, така да го кажа, да успееме, защото ако ние с вас не постиме, ако ние с вас изобщо не наделяем глада си в себе си, дяволът ще опита, вижте, когато постите, може би много пъти хора са ми казвали, когато постя, най-много ми се яде. Няма да забравя, това беше 99-та година, помня, когато днес. Когато идваше пастор Симеон Колев при нас в град Земен,
на посещение за библейски. Аз бях тогава 14 годишен, още не бях навършил 14 годишни. 13 години и 7-8 месеца, помня ги много добре, защото това остана отпечатък в моето съзнание. И той говореше за поста, и аз се опитвах, и кога ще го правя? В съботен ден. Може би е грешка, осъзнал съм го тогава. В съботен ден, тогава нещо си приготвя и аз постя. Сега ще постя до толкова часа, няма да ям, няма да пия вода. И какво правя? Постоянно отварям само шкафчето, гледам храната. А, още толкова час. А, пак отварям, а, още толкова час. И аз, на дете. И аз измъчвах себе си. Аз не правих пост пред моя Бог, разбира се, дете съм бил. Разбира се, по-късно разбрах нещата, които как трябва да пости един човек, но тогава съзнах, че ако ти, както аз го правих, постоянно отиваш и наблюдаваш храната, която си приготвил, ти си измъчваш себе си. Няма да говоря тази вечер за поста, но, скъпи приятели, тук, което съм си отбелязал, че ние с вас като вярващ народ трябва да постиме, за да може да стоиме, за да може в нас тогава ще има в сърцата ни, няма да има гордост, няма да има себелюбие, няма да има любов към света и много други грешни черти, които няма да живеят вече вътре в нас. Също ни, скъпи приятели, няма да се разколеба и нашата вяра. Ти, ако имаш постоянната връзка с Христос, Бог ни е дал пример. Бог, Моисей, много хора, които са постили, разбира се, това е показвало каква тясна връзка трябва да имаме ние, скъпи приятели. Затова ние с вас трябва да бъдем сигурни в нашия Бог. Сигурни в това, което сме повярвали. Обаче ние с вас, ако нямаме дълбок опит в нещата и ако не притежаваме цялостното познание за Словото Му, ще се подложим към разруха чрез греховете и софистиката на врага. Ти, вижте, много често чувам, за съжаление, много хора нямат време да отворят Божието Слово. Много хора нямат време за молитва. Много вече хора нямат време за Бога. Ти ако нямаш време да четеш, ти ако нямаш време да се молиш, ти нямаш време за Бога. И разбира се, тогава вече дявола, ти си много лясна примка в неговите ръце. Знаем, че фалшивите учения в момента са то дявола си върши работата чрез фалшивите учения. Те ще подкопят почвата или канарата на всеки един от нас, тези, които не сме на канара, защото те не са се научили да различават истината от заблудата. А само да вярваш, без да имаш истина в себе си, ти си лесна плячка в ръцете на дявола. Единствената ли защита срещу сатанинските хитрости е да изучаваме старателно писанията и да имаме интелигентно разбира за основаната на вярата си и вярно да изпълняваме всяко известно ни задължение. Подхранването на един известен грях ще причини слабост и тъмнина и ще ни изложи на жестоко изкушение. Отваряме ли си, за кога последно сме отворили вратата, аз и ти, за Исус? Или повечето случаи я затваряме, или допускаме сатана да бъде в твоето и моето сърце. Получаваме ли, скъпи приятели, ние с вас всеки ден ясна светлина и по-голяма сила, за да стоим в Христовата правда? Изпразваме ли сърцето си от егоизъм? Чистим ли това за подготовка за получаването на късния дъжд? Чухте нещо много важно, скъпи приятели. Ние с вас трябва да победим греха, трябва да изучаваме Божието Слово, за да може ти и аз да бъдем готови за късния дъжд. Работата за победа над греха е велико дело. Ще се захванем ли с нея? Ще имаме ли време? Ще имаме ли енергия? Ще имаме ли постоянство? Докато не направим това, мръсните ни одежди няма да бъдат свалени от нас. Никой на сила няма да дойде да свали твоята мръсна, им твоята и моята мръсна дех. Не бива ние с вас да очакваме, че ще бъдем дърпани, че ще бъдат скъсани от нас на сила. Първо трябва ние да изявим желание да се отървем от тях. Трябва да работим, за да се отделим от греха от себе си, като разчитаме на заслугите на Христос, разбира се, на Христовата кръв, и тогава в деня
на огорчението, когато врагът ни притиска, ще почувстваме, че вървим под закрилата от ангели. Скъпи приятели, ние знаем, че Бог е обещал, през каквото и да минеш, през каквото и през вода, и през огън, че Бог винаги ще бъде с нас. Когато си в трудни моменти, никога не трябва да забравяш, че Бог те обича и че Бог ти обещал нещо. Много обещания има в това Божие Слово, в Библията. Много обещания. Нека когато имаме трудности, да си спомняме Божите обещания, които ни обещава Бог. Искам аз да ви разкажа нещо. Нещо, което се случи скоро в моя живот. Бяхме сега в събота на проверка с малката, да видят как е сърцето. И обаче вижте, нещо, което съм се уверил и вярвам, твърдо го вярвам, че когато дявол се опита нещо да обърне в зло, Бог винаги го обръща в добро за теб и за мен. Имахме записан час 12 часа, стигнахме точно, дявол се първо попита тук, първо вкъщи да закъснеем, да не тръгнем на време, но как идея, стигнахме 12 часа, аз знаем винаги път, да отиваме за първи път там, винаги когато отиваме на време, 12 часа, примерно колкото и си записан часа, влизаш без закъснея. Влезнаха едни хора пред нас, втори хора пред нас, а времето си минава, а дявол се опитва да те ръчка, а ти кажа, бе, виж сега, закъсняваш, обаче си кажах, Боже, намеси се. Бяхме притеснени, тъй като тези, които знаете, нали, малката дъщеричка има проблем с сърцето и нормално човек да е притеснен, но имах вярата. Имах вярата, че Бог ще каже нещо, което ще ни зарадва. Дойде времето, доктора извика, влязоха вътре и аз през цялото време се молих. Боже, ти си, аз не мога да направим нищо, аз съм го осъзнал нещо, моля те, помогни, Боже. И когато излязох отвътре, видях, че моята съпруга е усмихната и си казах, може би, нали, доктор е казал нещо, което е разсмяло първото ми реакция, която е била. И доктор излезе навън ми потупа по рамото и каза, вашата дъщеричка е напълно здрава. Откакто аз съм доктор в моята практика, никога дете не се е възстановило толкова бързо. Никога, вика. А доктора не е млад. Да кажа, че е млад, практиката му е вчера. Но доктора е, може би, над 30 години доктор. И това, знаете ли, как ме зарадва моето сърце. Защото знаех кой се е погрижил. Аз знаех, че Бог е се погрижил чрез тези доктор. И аз знам, че Бог е възстановил сърцето на моето дете. Вижте, когато сте сигурни, че Бог ще помогне, Бог дава изходен път. Когато вярваш истински, а не да вярваш до някъде и да кажеш, абе, абе, Бог сега няма време за мене, да имаме съмнение в нашата вяра. Скъпи приятели, то винаги знае Бог как да ни избави. Бог винаги знае как да избави. И вътре, когато, нали, моята съпруга разказа, вика, доктора, вика, ми каза, ме хвана, вика за ръци и каза, спокойно, вашата дъщеря е здрава и никакви лекарства няма да пие. Наистина за 6 месеца Бог направи такова чудо. Такова чудо, което, вижте, аз си говорих с доста хора и казах, цял живот да работя за Бога, ще бъде малко, за да му се отплатя за това, което направи. Но, скъпи приятели, със следващия стих, който искам да прочита в 2 Петрово, 2 Петрово казахме, и там, 2 глава, 9 стих, казва Божието Слово. То знае Господ как да избави благочестивите от изкушения, а неправедните, това няма да четем втората част, но Бог знае как да избави благочестивите от изкушения. Скъпи приятели, във време на изпитания, както казах преди малко, Божите обещания за сигурност, ще се даде на тези, които са пазили Словото на дълготърпението. Стълбът, който винаги се издига над нас, облаците, които се издигат над нас, дявола, който се държи тези облаци в нашето съзнание, ние си мислиме край, всичко с нас е приключило. Винаги ще се опитва дявола да ни говори за гняв, за смърт. Но тези, които са верни на Христос и на Божият закон,
Винаги ще има светлина, благодат и освобождение за тези, които са верни на Христос. Скъпи приятели, не си прави компромис със своята вяра. Скъпи приятелю, нека да бъдем верни на Христос, защото Христос го заслужава. Ръката на Христос е силна да срази бунтовниците, ще освободи достатъчно могъщо, за да освободи верните. Всеки, който е верен, непременно ще бъде спасен. Чухте ли много, много важно, скъпи приятели? Искам да ви питам, ако днес Христос дойде, аз и ти готови ли сме да отидем на небето? Аз и ти готови ли сме да бъдем с Христос? Чухте ли нещо много важно? Ако аз и ти сме верни на Христос, със сигурност ще бъдем спасени. Верен на Христос в това, което е писано и записано в живото слово. Каква роля ще играем ние с вас в заключителните сцени, които живееме на световната история? Ние с вас сме малко или много участваме в този филм, сериал, както искате така го разберете, но ние с вас трябва да съзнаем, че Христос много скоро ще дойде. А ние с вас дали сме готови, дали се приготвяме, защото знаем, че нека ние с вас не направим никакъв компромис с греха. Защото той е източник на всяко нещастие в твоят и моят живот. Ти, ако си правиш компромис с греха, ще имаш нещастие, което всичко, от което човек е нещастен, това е когато прави компромис с греха. Нека ние с вас, нека твоята и моята душа да не се крепи на несигурността. Ние с вас трябва да знаем, че да застанеш твърдо на Божия страна. Нека нашите сърца и треперещи устни да запитат, кой ще може да устои. Градиш ли в тези последни часове на изпитание с най-добрия материал на характера си? Очистил ли си душата си от всяко петно? Следваш ли светлината? Отговарят ли делата на изповеданията на вярата ти? Отговарят ли твоите и моите дела на това, което говориме? Работим ли върху омекотяващото сърце ние с вас? Позволяваме ли на светлината да ни осветява като човеци, да не загинем в грях? Осъзнаваме ли, че трябва да стоим в защита на Божите заповеди пред тези, които ги потъпват? Можем ли ние с вас, официално вярващи, да желаем вечен живот, но да се окаже, че практикуваш някои библейски предписания и да се считаш за християнин, но пак да загинеш, защото ти липсва същността на качеството на християнския характер? Докато все още трае милостта, докато все още Исус се застъпва за теб и за мен, нека извършим цялостната работа за вечността. Големият блъсък е точно пред нас, за да посрещнем ние всички с вас изпитанията, изкушенията и да изпълним задълженията си, се нуждаем от защитата на вярата. Можем да тържествуваме славно, но нито една бдяща, молеща се вярваща душа няма да бъде уловена в капаните на Сатана. Ние с вас, в Амос 4 глава 12 стих се казва: приготви се да посрещнеш своя Бог. Ние с вас приготвяме ли се да посрещнем нашия Спасител Исус Христос? Кога за последно сме си мислили за това нещо? Как ще дойде твоят и моя Спасител? Как ще го посрещнем? Ако днес Христос се яви със слава в небето, кой ще бъде готов да го посрещне? Ще можем ли да бъдем преобразени за небесното царство, такиви каквито сме? Ще бъдем готови да се присъединим към светиите на Бога, за да живеем в хармония с царското семейство като деца на небесния цар? Каква подготовка има за съда? Примирили ли сте се с Бога? Трудилите се заедно с Него? Търсите ли да помогнете на онези около вас? В дома, съседите, всички, които контактувате, които не пазят закона, готови ли сме да посрещнем царя? Ако бе възможно да ни допусна до небето такива, каквито сме,
Колко от нас щяха да бъдат способни да погледнат Бога? Колко от нас ще имат, способни да видят Христос без промяна? Колко от нас са без петно, пръчки или нещо подобно? Колко от нас са достойни да получат венеца на живота? Общественото положение не подготвя никога. Само и единствено образът на Христос, гравиран в душата, прави човека достоен да приеме венеца на вечния живот. Елена Вайс споделя. Показа ми бе остатъкът на земята. Ангелът ми каза. Искате ли да се предпазите от седемте последни язви? Ако е така, трябва да умрете, за да живеете. Пригответе се, Трябва да имате по-голяма подготовка от сегашната. Пожертвайте всичко за Бога. Положете всичко на алтара му, себе си, имота си, една жива жертва. Тогава това ще ви заведе в слава. Записано в Ранни писания, страница 66 и 67. Елена Вайт споделя три пъти. Пригответе се, Исус идва скоро, със сила и слава, както казах. Исус идва със своята слава на Отец, докато грешните бягат от Божието присъствие, Христовите последователи ликуват. Нека ние всички с вас, скъпи приятели, да бъдем от тези, които ще ликуват. За верните Той е бил всекидневен спътник и близък приятел. Искам да ви питам, Христос приятел ли ти е? Христос спътник ли ти е? Когато тръгваш сутрин, бързаш на работа, имаш ли време да му кажеш, Боже, ето, аз оставам в Твоите ръце. Боже, опази ме. Когато се качваш в Твоята кола, казваш ли, Боже, ето, Ти вземи волана в Твоите ръце. Когато сядаш на работното място, Боже, искаш ли Той да ти помогне? Когато се прибираш, благодариш ли Му, че Бог ти е опазил през целия ден, че Бог е бил твой спътник, че Бог е бил твоя приятел през целия ден? Имал ли си време да говориш с Него днес? Колко си говорил с Него днес? Скъпи приятели, нека ние с вас Христос да ни бъде приятел, който ще бъде винаги до нас и който никога няма да ни предаде. Скъпи приятели, ние с вас трябва да живеем постоянно общение с Бога. И тогава върху нас ще изгрее славата на Отец. Сега, в момента, ликуват с непромъчените лъчи на светлината и славата на Царя в могъществото му. Готови са за връзка с небето, защото имат небето в сърцето си. Ако си верен пред Бога днес, ти си готов, дори ако Исус дойде днес. Ако ти си верен пред Бог днес, ти си готов дори Христос да дойде днес. Дали сме верни на Христос? Или нямаме време за нашия Спасител Исус Христос? Ние с вас трябва да бъдем верни на нашия Спасител Исус Христос, защото Той ни чака. Той чака теб и мен. Скъпи приятели, ние с вас трябва да знаем, че всичко, което правиме и вършиме, е благодарение Господу. Той те е събудил. Той ти е помогнал днес. Той ти е избавил от нещо, което може да сполети много по-лошо, ако си мислиш, че това, което преживяваш в момента, е лошо. Запомнете, че Бог, злото, което дявол се опитва да не приготвя, Той винаги ще го бърне в добро за теб и за мен. Той винаги дава изходен път. Скъпи приятели, много пъти преди съм чувал, че трябва да благодарим и когато минаваме. Божието Слово го казва, трябва да благодарим, когато минаваш през изпитание. Мисля си, как може да бъде така? Как може да благодариш? Наистина аз благодаря на моя Бог през това, което преминах. Става просто за моята дъщеричка, разбира се. Благодаря му, защото това ти утвърждава твоята вяра и ти показва кой е Бог. Кой е този любящ Бог? Затова, скъпи приятели, когато минавате през трудности, Бог те е научил на нещо. Моли Бог да ти покаже на това, което иска да те научи. И Бог ще те научи. И Бог ще ти каже, синко, дъще моя, ето, аз съм искал да те науча.
Скъпи приятели, ако не минаваме ние през трудности в нашия живот, ние няма да може да бъдем готови за предстоящата криза, която предстои изобщо в твоят и моя живот. Ние с вас трябва постоянно да благодарим на Бог, да се научим и да благодарим. Защото ние сме сигурни в Божиите ръце, когато сме в Неговите ръце, когато се оставаш в Неговите святи и Божествени ръце, тогава сигурността е сигурна, че Той ще ти помогне и че Той ще ти избави. Ние с вас трябва да бъдем верни всеки ден и Христос, ако дойде днес, да бъдем готови. Не да чакаме утре, други ден, до година. Скъпи приятели, запомни, скъпи приятели, че Бог те обича. Той е дошъл тук и те е възлюбил с вечната си любов. Той ти е показал каква е Неговата любов, неописуема. Няма как да опишем с нашите бедни езици. Неговата любов е безкрайна. Безкрайна като Вселената. Скъпи приятели, запомнете, че имаме един Бог, който скоро ще се завърне, който скоро ще дойде и ние с вас трябва да бъдем готови да го чакаме, да се радваме за Неговото завръщане, а не да се боим. Затова нека Бог да благослови всеки един, да ни даде сила, мъдрост и небесно подкрепление и да бъдем сигурни в Божите ръце. Амин. При да се помолим, ще чуем една песен. Всеки ден към Тебе вика, аз да се покланям. Всеки ден към Тебе вика, да бъдеш моя живот. Всеки ден към Тебе вика, аз да се покланя. Всеки ден към Тебе вика, да бъдеш моя живо. Сълзите ми ще избършеш с твоята ръка. Ти си надеждата ми, чрез те ще продължа. Сълзите ми ще избършеш с твоята ръка. Ти си надеждата ми, чрез теб ще продължа.
всеки ден към Тебе вика. Аз да се поклоня, всеки ден към Тебе вика. Да бъдеш моя живо. Всеки ден към Тебе вика. Аз да се поклоня. Всеки ден към Тебе вика. Да бъдеш моя живо. Сълзите ми ще избършеш с твоята ръка. Ти си надеждата ми, чрез те ще продължа. Сълзите ми ще избършеш се помолим. Боже, от сърце и душа Ти благодаря за всичко, което прави за нас. Благодарим Ти, Господи Исусе, че имаме една надежда. Господи Исусе, от сърце и душа Ти благодарим за това. Моля Те, Господи Исусе, Ти скоро ще дойдеш. Затова Те моля, Ти ни подготви за Твоето скорашно идване, Татко. Моля Те да ни изпълни с Духа Ти, да ни дадеш сила, мъдрост, любов, дълготърпение, уважение и смирение, Татко Исусе. Моля Те от дъното на сърцето и душата си, Татко Исусе, да не опазиш от укрепят Неговите примки. Татко Исусе, моля Те да опазиш своя народ, Татко, многото море в сърце и душа, да може да чакаме вдигнати глави, когато дойдеш, Господи. Моля Те за скъпоценната жертва на Христос, да бъде слава на Теб и на Твоето триединство. Амин.